Така, кажи 15 факта за себе си. Казвам се Марина Александър Амзова, на 13 съм. Имам сестра на 5 години, която се казва Далина. Най-добрият ми приятел най-добрите ми приятели момчета са Виктор, Пламен, най-добра приятелка ми е Моника и Тея. Имам куче, което супер много обожавам. Обожавам. Спиме заедно. Имам най-прекрасните родители. Живея в София. Родена съм в София. Нещо друго. Не знам. Много обичам ягоди. Ягоди и ябълки. Тренирам плуване. Състезавам се с ски. Какво друго? Обичам да ям. Много обичам да ям. Абсолютно винаги съм засмяна. Нещо друго. Уча в 55-то. Имам супер много приятели, които супер много оценя, уважавам и обичам. Друго, не си харесвам. Не си харесвам усмивката и нослето. Това е, ако са 15.